София за европейска столица на културата. Защо София? Ако стане европейска столица на културата, 2019 това би била на прекрасна реклама. И още повече хора, както от различните краища на България, така и от цяла Европа да дойдат тук да се докоснат до това нещо. Защото София наистина прекрасна. Това е един прекрасен зелен град. До културата може да се докоснете до природата ни. Витоша, прекрасната. Имаме много прекрасни паркове. Това е шанс и носи много на хората и те могат да се докоснат до, ако щете, до хората, които виждат на малкия и големия екран.